Крис, трябва да засадиш това цвете в градината там баба си и дядо си. Хайде. Аз да го засадя. Аз ще обясня всичко как да направиш. Ох, тате, стига, остави ме. Вече съм голям, сам ще се справя. Ти пък. Добре де. Ама, какво правиш? Защо робиш с ръце? Нали ми каза да го засадя? С ръце ли? С какво? Боже, С крака ли? чакай, ето ти лопатка. Лопатка. Ама вие, моето поколение, нищо не разбирате. С ръце тръгвам да ми... Добре, сега, да. Не е така, чакай, дай. Така. Абе, защо се криви тая лопата? Чакай, аз ще кажа как да го засееш. Моля се, баща ми, достатъчно голям съм, само да изправя се скриви тая лопата. Знам какво да правя. Нещо, просто ви е много твърда почвата. Къде? Тръгна. Спокойно, ще се справя. Не е така, ще щупиш лопатата, бе. Ох, какво сега? Младото поколение нищо не разбира. Ето ти лопатата и почвай. Добре, с лопата, хубава. Първо махни осветлението, бе. Ох, боже. Натискай. Видя ли как влиза? Спокойно, знам как спокойно, моля се. Не е така, дай да ти покажа, дай. Хубава работа, сега ти ще ми показваш. Тате, какво стана, бе? Вале! Пръста била твърда, да, нали дядо, това е проблема. Какво се смееш ти, бе, Кристияне? Дядо ти постоянно ми обяснява кое как трябва да свърша. Идея си нямаш какво е това, постоянно някой ти казва кое как се прави. Нямам си идея, Какво имаш преди, бе? Искаш ли сега ти взема лаптопа? Ама той дядо приключи. Ама ти кога успя да го засадиш? Говорете си вие, говорете си. Младежи. Опасен дядо ти ламбове. Наистина. Всеки път ми каза какво да правя, обаче пък всеки път излея прав. Затова и ти ще ме слушаш мен. Айде сега, прибери лопата. И къде да я прибера? В кухнята, при лъжиците. Къде? Хайде отивай, прибирай. В кухнята, добре. О, боже.